Доброто с първите за деня новини по света у нас. 1759 са новите случаи на COVID-19 в страната за последното денонощие. Направените тестове са малко над 14 000. Така, за последните 24 часа положителните проби се увеличават като процент почти до 13%. Излекуваните продължават да са повече от новите регистрирани случаи – 4100 души. Броят на починалите след осложнение на коронавирус обаче също е висок – 194 души. Хоспитализирани за последното денонощие са малко над 7600 души, като в интензивни отделения са 724. Почти 11 000 са поставените дози ваксини за последното денонощие, а с втора доза ваксини са близо 170 000 души. В Индия предпазните маски вече трябва да се носят и в къщи. Здравните власти препоръчаха мярката като опит да овладеят разпространението на заразата. Вчера бяха регистрирани почти 353 000 нови случая. Болниците са препълнени и не приемат нови пациенти. Крематориумите работят денонощно. Заради недостига на лекарства и кислород в болниците, цените на медикаментите на черния пазар не спират да растат. Европейският парламент ще гласува днес окончателно споразумението между Европейския съюз и Великобритания за търговия и сътрудничество. Споразумението се прилага временно от 1 януари тази година, когато изтече преходния период след Брекзит. В края на миналата година евродепутатите поискаха повече време, за да могат да разгледат текста в парламентарните комисии преди окончателното гласуване. Споразумението засяга важни теми, като търговията с стоки и услуги, електронната търговия, интелектуалната собственост, обществените поръчки, въздухоплаването и автомобилния транспорт, енергетиката, рибарството, координацията на социалната сигурност, правоприлагането и съдебното сътрудничество. Започна страстната седмица, която отразява последните дни на земния живот на Исус Христос. С нея завършва и Великият пост. На Велики вторник Христос проповядва в храма, дава своите последни нравствени наставления и прави пророчества за съдбата на град Йерусалим. Служби ще има във всички храмове на страната, а те са отворени за вярващи при спазване на противоепидемичните мерки. Изисква се дистанция от метър и половина между миряните. Те трябва да носят и маски. Полезна информация за хората, които ще пътуват. Пътят за Кръстова гора ще бъде затворен днес. Заради взривни работи спира движението в отсечката Югово-Лъки между 9 и 7 часа. А причината – взривни работи заради ремонт по разширяването на трасето. Обходният маршрут за Кръстова гора е през Чепеларе, Рожен и Лъки. Третокласният път е единствената пътна връзка на община Лъки с Пловдив. По автомагистрала Тракия движението от 159 до 163 км в посока София е ограничено поради ремонт на надлез над железопътната линия Пловдив-Бургас. Трафикът се осъществява двупосочно в платното посока Бургас. По автомагистрала Струма край Перник продължава укрепването и обезопасяването на скатове между 31 и 32 км в посока София. Поради това е спряно движението в активната лента. Ограничение на скоростта в тази посока има още от 35-я километър. В отсечката всички превозни средства трябва да се движат с до 50 км в час двупосочно в платното посока Благоевград. Още проверена и актуална информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето. Днес с Владимир Ковачев. Владо, разбрахме вече, идват дъждове, примесени с сахарски пясък. Това означава ли, че не трябва да бързаме да мием колите си? Абсолютно точно това означава. Означава, че в близките дни може да се насладим на интересното явление. Оцветени дъждове, причинени именно този сахарски пясък. За това ще разберем само малко по-късно в разговора в 6.25. А сега към прогнозата за времето. Добро утро! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия.
След слънчевото време вчера, днес облачността ще бъде по-често значителна, а в северо-западната половина от страната ще превали дъжд. Ще духа слаб до умерен южен вятър, който след обяд ще се ориентира от северо-исток, а вечерта от изток. Максималните температури между 17 и 22 градуса, по-ниски по Черноморието от 13 до 18 градуса. И в планините ще бъде облачно на отделни места с валежи, като границата между дъжд и сняг ще бъде на около 2200 метра над морска височина. Ще духа до умерен югозападен, по най-високите върхове силен западен вятър. Температурите в курортите от 7 градуса на Леко до 12 градуса в Боровец и Пампорово. Опасността от лавини в планините остава повишена. И в по-голямата част от Балканите днес ще бъде слънчево, ще вали в северо-западните райони от полуострова, където и температурите ще продължат да се понижават. Валежи и гръмотевични бури ще има и на Пиренеите и Апенините. На места в Централна Европа също ще превалява дъжд, в Алпите сняг. Слънчево ще бъде в Северна Франция, Германия и Белгия. У нас в близките дни времето ще бъде твърде променливо, типично за пролета. Сутрин ще бъде слънчево, следобедните часове на места с валежи и гръмотевици. Утре ще вали отново главно в северо-западната половина от страната, в четвъртък само в планините, а в петък в планинските райони и също и в североизточните части от страната. След слабото понижение на температурите в Северна България днес и утре, в четвъртък ще започне съществено затопляне. Това е прогнозата за времето. Продължаваме сега с Христина Христова.